ето го и Мейсън, където му правим прещапулник. Моят син проходи. Ходи. Браво на музиката. Аре сега кой... Момчета! Айде, събирайте се! От тук на там. Да бе, ще държат наградите, голямите награди. Първо място за първия кон. Първо място, да, 40 кинта, второ уискито, къде е Джим Бим и трето тортичката, да. Това. Ми къде е тортата? Тортата ги там. Да събират спринчорите да бягат. Айде, ядем горе да. Айде. Аре, идваме. Кой ще дава старт? Един, той лети направо, отивай там. Аз сега ще дойда с това. Къде са ми спринтьорите сега? Къде са спринтьорите? Ама пистолета са, Чакай първо тук да ги нареда момчета, да видя кой ще бега от тях. От тук ще почват, от чистия път. Да бе, догоре бе. Откъде е това горе? Арете, момчета. Почваме. От тук е. От тук, от тъмън, къде почва пътя. Първо са големите да бегат. Момчета ще бегат от тук. Сега почваме от тук до директ Чучук, там до завоя. И който бие, взима наградата. Най-голямата има втора и трета утешителна. Така, колко сте? Един, двама, трима. Кой друг ще бега? Браяне! Идвай за наградата, орта хляда! Примерно до завоя, там къде си там? Да бе, до там къде са тебе? Идва ли Панайот? Кой? Панко идва бе! Еш го топа, предавата, ма? Гледай. Абе, няма вземи бе, ще вземеш наградата. Абе, ти си от бързите бе, Удия! Ти си от бързите! Да не съм бърз, сега не мога да се бегам, ще падна. Това му бубето! До завоя, бе, бубе! Не бе, до завоя бе! До завоя, бе! Ялате до завоя! Да ги не мъчим! Абе, аре бе, до завоя бе! Гледай, ората гледа, виж! Там има чупено, това ще паднем. Ще паднем там през това. Ще бъдем на завоя. Дай тази хърпа там да ги държи. Аре бе, парите са тук, бе! Момче, ти ще виж! Панко, един от най-добрите спринтьори, гледайте го. Не ще да... Това ти знаеш, че състезание по катерене. Само трима са, те са три награди. Така не мога да бегаш. Вижди то. Аре бе, ние три. Аре тебе! Абе, яла тебе, ей! Яла ти тук, бе! Виртане там до завоя, кажи, не до там. До завоя ще бъдете, нема... Ще паднем. Къде? Не бе, до завоя бе, до завоя бе. Иди бе, човек, кажи, че това е за здраве да бегат. Абе, до завоя бе. Бегаме аз бе, айде бе. Аре бе, Панко ще бега бе, имаме четвърти. Абе, те ги е срам да се наредат. Захари, аз страна е толкова. Аз не мога да бегам бе, пак. Напълнил съм бе, не може бе. Това всичко са наял. Редете са вие четиримата, аз ще видя сега за още някой. Вие се наредете да се бегате тука. Четиримката. Само един ден възпече. Колкото по-малко наградата ще отива при сигурни, бе, брат. Увидреме, бе. Къде? Да, викни го. Викни го. Да, айде. Един от трима. Викни го, не. Добре, аз отивам. Ама, чакай де. Вие ще... Къде е момчето да се реди? Аз сега ще отивам нагоре. Един да дава старт. Ники! Яла, давай старт на момчето от тук. Ами не бе, той и Панко ще бега и още един човек. Мухарем викнете, айде. Къде е Мухарем, човек? Той се наредил, верно, аз го не гледам. Ами дайте още един де. Де ти па, той не да бега.
Добре бе, зарежете се вие четирима тъпа, да. Панко, аре, наредете се вие четиримата, батко, пък като не щат, другите да си почиват. Аз отивам. Айде, ти изкърпа. Айде. Съблечи се, Панко. Чета, Абе, мани ги, че не щат да тичат. Ялът е тука на завоя, ялът. Аре бе, вари ги бе, типа, мани ги бе. Нали е за здрава бе, баре вари ги бе. И без това тук има дупка, ще се прибият бе. Има дупка, ще се прибият, вари ги. Яла, айде идвайте. Каква надежда имаш? Добре, айде тука. Дай, края на завоя, айде. В края на завоя, това, айде. Абе, ще се... Няма да се прибие никой. Що не отиваш да бегаш ти? Ела насам, ела. Той ще чака. Аре, почакай, да пиш ти. Ела по средата, бе. Чакай бе, аз съм тука бе, кой ги вземе? Бе, добре бе, аре бе. Кои са на старта там? Ники, давай старт бе! Айде, гледайте отгъд. Гледайте кога свири. Кой ще ги вземе? Ева! Ето го и победителя! Второто за Митко и уискито и третото за нашето братле. Това за Митко. Да, това за Митко. Мали! Ори! Его и победителя! Само да ви покажем победителя. С паричките победителят. Второ място уискито. Айде, батко! Чистито да си попивате. Не, ни от племен. И тортичката. А той сега bestиш. Трябваше да бегаш. Какъв ключ бе? О, не е в мене, тати. Аз нямам ключ за къща. Виж какво става, гледай. Айде, спирай го това. Други ще бегат ли сега? Ами те да чурлят, ама ще се бегат пак. Ти си с закъснение. Айде, яла да има ракити, макики, яла да ти черпим, айде. Идва. Има и уиски, айде, ела. Като бе, само те ще кажа си поделя награди. Броче да ги взе, пак и този път виж ги бега. Кой? 40 кинта, оне, милички, слабички. Аре бе, какво ще прави това? Нищо. Няма ли взема питата? Какво ма не? Какво стана? Айде. Що не?